Всичко, което е свързано с Великденския остров, е забулено в тайни. Откъде са се появили първите му обитатели? Как са попаднали там? Как и защо са изваяли повече от 600 гигантски каменни статуи? Канибализъм. Неразгадана писменост и до днес. Как от една общност, наброяваща близо 15 000 човека, остават живи само 111 души. Останете до края на видеото, за да разберете отговорът на тези и други въпроси. Едно от най-изолираните места на планетата ни крие и някои от най-големите мистерии, чието разгадаване до ден днешен представлява предизвикателство, вълнуващо умовете на учени и авантюристи. Това късче земя е Великденският остров. Той е островно владение на Чили, в южната част на Тихия океан. Островът се намира на 3514 км западно от Чили и 2075 км източно от островите Питкерн, което съвместно с архипелага Тристан да Куня го прави най-изолираното населено място в света. Създаден е от 3 вулкана – Пуике, Рано Кау и Теревака. Заедно с необитаемия остров Сала и Гомес образува провинция Исла де Паскуа в състава на област Валпариасо. Местното название на острова е Рапа Нуи. Площта му е 163,6 квадратни километра, а населението 5806 души. Островът е открит от холандския пътешественик Якоб Рогевен на вечерието на Великден през 1722 година. Столица на острова и негов единствен град е Хангароа. Рапа Нуи е известен благодарение на моаи, причудливи каменни статуи с много големи глави, изпъкнали брадички, големи уши, масивни тела и без крака. Някои имат шапки на главите, изработени от червен камък, и се предполага, че са вождове, обожествени след смъртта си. Каснали върху целия остров, те са изработени от пресована вулканична пепел. В статуите, според поверията на местните жители, е заключена свръхестествена сила на предците на първия крал на острова – Хото Матуа. Открити са почти 900 такива, с различни изражения, размери и тегло. Най-големите достигат удивителните 11 метра и тежат близо 80 тона. Като някои от тях са били премествани на повече от 16 км. Още по-любопитно е, че в каменна кариера на острова са намерени недовършени статуи, една от които е почти 20 метра. Не е ясно защо работата по тях е била така внезапно прекратена, както не е ясно и как точно тези гиганти са били местени и изправени. През 1888 година островът е анексиран от Чили. През 1995 година става част от списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Името Великденски остров е дадено от първият записан европейски посетител на острова, холандският пътешественик и изследовател Якоб Рогевен, на Великден, 5 април 1722 година. Когато Якоб пристига на острова, той заварва 2-3 хиляди души коренно население. Установяват, че мирно съжителстват представители на 3 различни раси – чернокожи, червенокожи и най-накрая съвършенно бели хора. Всички били много приветливи и дружелюбни. Някои от тях имали червеникав оттенък, сякаш били значително обгорели от слънцето. Мнозина били с бради. Между първите, които се качили на борда при холандците, бил един съвсем бял мъж, който се държал с по-голямо достоинство от останалите. Върху гладко обръснатата си глава носил корона от пера, а в ушите му имало заоблени бели украшения, големи колкото юмрук. Меките части на ушите му били продупчени и изкуствено удължени. Те достигали чак до рамената му. Много от другите островитяни също са с изкуствено удължени уши. Много от островитяните се разхождали съвсем голи, но целите им тела били покрити с художествено татуирани шарки, представляващи птици и странни фигури. Други носили на метала от лико, боядисани в червено и жълто. Холандците не видяли каквото и да било оръжие при тях. Много чудно било, че почти не забелязвали жени, макар че островът гъмжал от мъже. Жителите живеели в дълги, ниски колиби от тръстика, без прозорци и с толкова нисък вход, че човек едва успявал да се провре през него, без никакви мебели и с по един камък за възглавница. Развъждали само птици, отглеждали банани, захарна тръстика и преди всичко сладки картофи. Най-големите плавателни съдове, които имали, били някакви канута, дълги около 3 метра и толкова тесни, че човек едва можел да се смести с двата си крака вътре. Те толкова пропускали вода,
че колкото време гребеш, толкова трябвало и да изгребваш водата отвътре. Хората живеели все още в каменната ера, не познавали металите, а храната си готвили между нажежените камъни в ями. Холандците си помислили, че едва ли в техния век по света има други толкова технически изостанали хора. Затова те били много учудени, когато видяли сред тези бедни хора гигантски каменни статуи, издигащи се към небето, които били по-големи от всички статуи в който и да е град в Европа. Но всичко свършило до там. Откривателите бързо загребали обратно към корабите, които вече били загубили 2 от котвите си и отплавали от току-що откритият остров. Но как тези хора са се озовали там и биват открити чак сега? Откъде и как са дошли на това така отдалечено и непознато за света място? Предполага се, че Великденският остров е заселен между 300 и 1200 година. На територията на острова били намерени дървени таблички с издълбана на тях писменост. Повечето от тези таблички били изгорени от европейците, но все пак малка част била съхранена като по чудо. Тези писмени носители, наречени ронго-ронго, били изписани по специфичен начин. Първо от дясно наляво, а после обратно, от ляво надясно. Специалистите все още не са успели да разшифроват издълбаните текстове. Посещение на Великденският остров прави капитан Джеймс Кук. Писмени исторически записи за остров Пасха нямало и със смяната на поколенията устните разкази за традициите и културата на островитяните ставали все по-размити и по-размити. Аборигените разказвали на капитан Кук, че се сменили 22 поколения от времето, когато вождат Хотуматуа довел техните предци на този остров, но не могли да кажат откъде. Загадката за произхода на полинезийците е породила множество различни хипотези. Предполагало се, че населението на Полинезия произлиза от Индия, от Египет, от Кавказ, от Скандинавия, даже от Атлантида. Някои учени се поддържали тезата за американският им произход. Стъпаловидните пирамиди и монолити, грамадните статуи на остров Пасха и на Маркизските острови поразително напомняли на същите пирамиди и скулптури, оставени в градовете на Тихоокеанското крайбрежие от древните жители на Перу. За съжаление, местното население е било изплашено от нещо по време на посещението на капитан Кук и то е нямало особена възможност за изследване на територията и населението. Когато капитанът слязал на сушата, се виждали удивително малко хора. Общо само няколко стотин. Всички били под среден ръст и в окаяно състояние. Те били мрачни и не проявявали никакъв интерес към гостите. Хората на Кук помислили, че след посещението на испанците островът най-вероятно бил сполетян от някакво нещастие и че обитателите му измират. Но самият Кук се усъмнил, че населението се е укрило под земята, защото се виждали извънредно малко жени, макар че по целият остров били изпратени патрули. На няколко места англичаните намерили купчени камъни и тесни отвори в земята, които сметнали, че водят към подземни пещери. Но всеки път, когато се опитвали да ги изследват, туземните водачи отказвали да ги допуснат. Измъчвани от скорбут, англичаните напуснали Великденският остров разочаровани, като не успяли да вземат за себе си нищо, освен малко сладки картофи. Но дори и с тях ги изиграли, защото лукавите туземци напълнили кошовете с камъни и сложили само най-отгоре по няколко картофа. През 1770 година на Великденският остров се появили 2 испански кораба. Испанците слезли на брега с 2 свещеници и голям отряд войници и тържествено се запътили към билото на една тривърха могила. Гостите поставили по един кръст и на 3 възвишения, пели, дали салют и обявили острова за испанска територия. За доказателство, че цялата работа е извършена законно, написали декларация до краля на Испания, Карлос, под която разрешили на туземци да покажат с израз на радост и щастие имената си във вид на птици и чудновати знаци, които испанците приели за подписи. Така островът се превърнал в собственост на испанският крал и получил ново име – Сан Карлос. Както подаръците им, така и вещите им изчезвали безследно и испанците се усъмнили, че населението има тайни подземни скривалища, защото островът бил открит и лишен от растителност. Никъде не се виждали деца, сякаш цялото население се състояло от възрастни мъже и малък брой необуздани жени. Испанците срещнали на острова високи руси мъже. Те премерили 2 от тях. Единият бил висок 1,96, а другият 1,99 метра. Мнозина имали бради и приличали повече на европейци, отколкото на обикновени туземци. Изпълнени са задоволство, че са изпълнили задачата си, те напуснали новите си поданици и никога вече не се върнали. През 1786 година островът бил посетен и от капитан Жан-Франсуа Лаперус. Френският изследовател прави цялостна карта.
Този път из целият Великденски остров се появили хора. Оказало се, че почти половината от тях са зрели жени. Освен това, имало рояци от деца на различна възраст, както във всяко нормално общество. Можело да се предположи, че са изскочили спод земята, сред голия лунен пейзаж на малкия остров. И именно това се било случило. Островитяните използели с подземните входове и разрешили на французите да влязат в някои от тесните каменни тунели, където преди това не допуснали англичаните. Те се простирали под цялата площ на острова и в тях човек можел да броди с месеци. Това потвърдило съмненията на Кук, че населението си е направило тайни убежища в тъмни подземни помещения. Там аристокрацията се била укрила от капитан Кук, а на времето, когато холандците открили острова, били скрили там децата и повечето жени. Лаперус разбрал, че понеже Кук и хората му се държали миролюбиво, населението сега събрало смелост и плъзнало на бял свят. Лаперус направил и първият опит да повлияе на местната култура. През няколко дневното си пребиваване край брега, той свалил на сушите свине, кози и овце и посял известно количество семена. Но всичко това веднага било изядено от гладните жители, преди да успее да се размножи, и островът останал непроменен. Никой друг не посетил Великденския остров до началото на 19 век. Островитяните се стекли на тълпи по скалите край брега, без въобще да се укриват в своите убежища. Чужденците пристигнали с дрехи и яркоцветни подаръци, които хвърлили на брега. Тълпата от любопитни островитяни, която се стекла около залива, почнала бавно да се приближава. Туземците били захласнати от съблазнителните предмети, когато на брега се струпали няколко стотин овци на роби и нападнали. Островитяните, които коленичили за да вземат подаръците, били сграбчени и ръцете им вързани отзад, а онези, които се опитали да избягат през скалите и да изплуват в морето, били обстрелвани. Точно когато последната лодка била готова да тръгне, натоварена догоре с пленници, един от капитаните открил двама местни жители, скрити в една пещера. Като не успял да ги придума да тръгнат с него, той ги застрелял. И така на бъдни вечер, 1862 година, Великденският остров останал самотен и обезлюден. Всички, които не били мъртви или пленени, се били сврели в своите подземни катакомби, като търколили камъни пред отворите. Корабите откарали хиляди роби, които свалили да копаят гуано на островите край перуанският бряг. Епископът на Таити протестирал и властите решили, че робите незабавно трябва да бъдат върнати на своя остров. Но докато подготвили кораб да ги вземе, 900 умрели от болести, поради необичайните за тях жизнени условия. А от 100, които се качили на кораба, 85 умрели по пътя. Така само 15 върнали живи на Великденския остров. Те обаче донесли със себе си едра шарка, която се разнесла мигновенно и изтребила почти всички обитатели, макар че си били изпокрили по най-дълбоките и тесни подземия. Настъпило време на оскъдица и нещета за обособените два различни народа – дългоухи и късоухи. Дългоухите са по-многочислени и облагодетелствани, докато късоухите заемат подчинено положение. Смята се, че късоухите правят въстание, вследствие на което дългоухите са напълно избити. Постепенно, поради непрекъснатите войни и човешката дейност, която редуцира и без това ограничените ресурси, културата на Рапа Нуи запада. Населението намалява и се отдава на канибализъм и робовладелчески отношения. Това води до временно ограничаване броя на населението на острова до само 111 души през 1877 година. В края на 19 век белите открили, че около статуите на Великденския остров има отлична паша за хиляди овце и най-сетне островът бил присъединен към Чили. От тогава островът има губернатор, свещеник и лекар и никой вече не живее в пещери или тръстикове колиби. Днес цивилизацията на Великденския остров ни напомня загадъчните моаи, артефакти, които все още остават неразгадани. Как и защо хора, живеещи толкова примитивно, са сътворили нещо такова? Някои учени смятат, че моаите са служили като символ на властта, както религиозна, така и политическа. Може би тези статуи са били използвани за вид връзка с духове, а владетелят, който е имал повече моаи, е имал повече тежест в обществото. Археолозите смятат, че моаите може да са били почет към предците на островитяните. Може би за това статуите гледат в различни посоки, за да защитят жителите на местните селища от зли духове. Наскоро група антрополози, начело с Карл Липо, изказват нова теория. През последните 20 години Липо изучава местните хора Рапа Нуи. Той се интересува от техният живот, религия и най-важното – причината, поради която създавали каменни моаи.
Изследвало е също как островитяните успяват да оцелеят, като се има предвид колко малко прясна вода всъщност има на острова. Така заедно със своите помощници той започва да проучва къде по острова преминават подземни източници на прясна вода. И най-интересното е, че на онези места, където източниците са били най-близо до повърхността на земята, е имало статуи. Колкото повече разглеждахме, толкова по-очевиден ставаше моделът, казва Карл Липо. На местата, където нямаше прясна вода, няма муаи. Удивителен модел, който се повтаря навсякъде, където сме изследвали района. И дори когато намерихме муаи в дълбините на острова, имаше източник на питейна вода съвсем близо. Това беше истинска изненада. Разбира се, тази теория все още се нуждае от допълнително проучване, но изглежда най-подплатена от всички съществуващи. Муаите не са единствената мистерия на това малко късче земя. Там се намира и така нареченият пъп на света, кръгъл камък, за който се вярва, че носи тайните на Вселената и събира най-важните енергийни линии на Земята. Изследванията на това така мистично малко кътче от нашата Земя продължават. Правейки този материал, се натъкнахме на още куп интересна информация, теории за присъствие на извънземна форма на живот, пътуващи първи заселници 1000 дни с САО и така нататък. Решихме, ако това видео ви е харесало и събере 2000 харесвания, да направим второ видео за Великденските острови, в което да ви разкажем за всичко това.